Здравейте! Днес искам да ви прочета малка част от книгата Нашата любов на архимандрит Серафим. Тя е православна книга и аз искам да ви прочета защо православието е истинската Христова църква и как да не се залъгвате. Днес, възлюбени, има толкова много православни християни, които никак не ценят своето православие и които не съзнават колко гибелно отклонението от него в разни ереси. Има и такива, които поставят всички вероизповедания на едно равнище. Не познавате ли, например, ваши брати и сестри, кръстени в православна църква, получили неведнъж свето причастие от ръката на православен свещено служител и казвайки, че са православни християни, които отиват в протестантски и други разни секстантски молитвени домове, за да служат беседи от чужди пастори, да пият вода от мътни кладенци? Но когато им кажат, че това е грях и че е забранено от църковните канони, те ви възразяват и казват, че какво лошо има в това да слушаме беседи, макар и на неправославни проповедници, и те говорят за Бога. При това проповедите им са съвременни, много модерни, ние взимаме оттам само най-хубавото. Тъй възразяват тия неразумни православни християни, докато един ден не чуете, че вече са се оттеглили от православието и са официално вече към протестантството. Независимо дали ще са евангелисти, католисти, съботяни, яховисти. Възлюбени, на света има много религии, но Бог е един и истинен. Истинската религия не може да бъде никоя друга, освен една. В християнството има много вероизповедания, но Христос е основал една църква и следователно само в една църква е пълната истина. Разединението на хората в много вери и много вероизповедания е дело на тъмната зла сила според божествените думи на Исус Христос в Матей 13:39. Даже той е предсказал в Матей 16:18, че тъмните сили ще се опитат да оборят и разрушат една истинска църква, но няма да успеят. Но кое е истинското вероизповедание, се питаме. Ето го големият въпрос. Този въпрос е много труден и почти неразрешим, защото всеки твърди, че неговата вяра е истинна, но истинската вяра е само една и тя е в православието. Ако сравняваме коя от днешните три главни християнски вероизповедания напълно се покрива с древната истинска и неразделена Христова църква, ще видим, че това не е католизма, не е протестантството, не е евангелисти, не са яховисти, не са съботяни и още много други вероизповедания. Единствената е православната християнска църква. В православната християнска църква нито една йота не се е изменила в нещо от древната църква. Например, древната църква учила в пълно съгласие с Христос, че Дух Свети изхожда от Отца в Йоан 15:26. Католистите и протестантите твърдят обаче, че Светия Дух изхожда от Отца и Сина. Давайте към част 2.